да дойдеш на нашето събрание, да слезнеш върху това събрание, да ни изпълниш от Тебето на главите ни и до пръстите на краката и ръцете ни и да ни изцелиш и да ни обновиш и да ни очистиш от всякакво зло. Молиме Ти, Господи, за нашите брати и сестри, които не могат да дойдат, които са по домовете, по църкви си, където и да са, там ги посети нашите родини. Моля Ти да ги посетиш, от них, които не могат да дойдат, болни и мъчени. Изпълни ги със сила, дай сила, Господи, да могат да викат към Тебе. Молиме Ти за тия, които имат нужда от развързване, от освобождаване от насилието на дявола. Мило за Кристина, развържи, освободи и целия Господи, помилуй сестра Розалия. Молиме Ти сега и за брат Васко, изцели го, помилвай го, Господи, смили се на Него, очисти го, очисти дома му, Господи. Бъди милостив, ето майка му, е от католическа църква, няма пред Тебе католици и православни, има християни. Господи, благослови Йоланта, изцели я и укрепи здравето и подкрепията бъде винаги готова да Ти срещне и той също да бъде винаги готов, да бъде развързан от родено от насилието на дявола. Милост да си стравили, изцели костите, ставите и да се махнат болните по гърба. Гърдите ми! Гърдите ми! Гърба и гърдите ми! Господи, всяка болка, всичко да изчезне. Или сега, Господи, от глава на глава, от сърце на сърце, изцели и премахни главоболие, изцели очите ни, слуха ни, трахеите ни. Господи, стомашни заболявания, бъбреци заболявания, изцелявай, бъбреци, генетали, кости, стави, изцелявай, жили, мускули, кожни заболявания, изцелявай, Господи, слава да бъде Господи. Бъди с нас сега и ръководи ни, изпълни ни присъствието си, да усещаме Твоето помазание, Твоето присъствие върху живота ни. Господи, Твоето присъствие е пълнота от радост, изпълваш ни с мир и мир и радост, когато ни докосваш, слава да бъде Небето Ти. Бъди с нас това наше събрание. Молим и Те, ръководи ни и пази ни, наставлявай ни. Господи, дай ни мир и благодат да стоим пред Тебе, поклон на святото Ти име. Свята Тройца един Бог в Тебеца. Амин. Амин. 6:2:8. Църкво, слушай гласът Божий, ти очакваш ли Христа, скоро Той ще дойде в слава и ден. Вещеня, с бяла дреха чакаш ли да срещнеш Твоя Спас блажен, иде, иде вещеня, наближи. Господи, аллилуйя!
с Исуса искам да живея. 627. С Исуса искам да живея. Само с Него искам да вървя. Цели път живота не намирам. Само то ли свършва светлина. Цели път живота не намирам. Само то ли свършва светлина. Той чудно име, Исус се носи по.
славям името му, защото много често се събуждам точно с тия. Събуждам се с тия думи. Най-великото и чудно име Исус се носи по света, че няма като Него на земята име пълно чистота. Събуждам се и си таленики ми си пея. И деля започва с името Исус. Така че започвайте с името на Исус, лягайте с името на Исус и няма да имате проблем. Друга песен. 677. Там унейте на Голгота. Там унейте на Голгота. На Голгота на креста. Между двамата злодейци. Там Христос ти не разнял. Между двамата злодейци. Там Христос ти не разнял. Мирен піде той тогава. Пета глава от посланието на Софи апостол Яков. Дойдете сега вие, богатите, плачете и ридайте за бедите, които идат върху вас. Богатството ви изни и дрехите ви мол си изядоха. Защото златото ви и среброто раздяса. И ръждата им ще бъде свидетелство против вас и ще изяде плътта ви като огън. Събрали сте си съкровища за последни дни. Ето, заплатата, що сте задържали от работниците, които пожънаха нивите ви, вика,
и виковете на жетварите стигнаха до ушите на Господа Савоота. Живяхте разкошно на земята и се наслаждавахте, угоихте сърцата си като ден на заколение. Осъдихте, убихте праведника, той ви се не противи. И тъй, братя, бъдете дълго търпеливи до пришествието Господне. Ето земеделица чака драгоценния плод от земята и за него търпи дълго, докле получи дъжд, ранен и късен. Дълго търпете и вие укрепете сърцата си, защото пришествието Господне е наближило. Не се оплаквайте, братя, един от другиго, за да не бъдете осъдени. Ето съдята стои пред вратата. За пример на злостраданието и дълго търпението вземете, брате мой, пророците, които говориха в името Господне. Ето ние облажаваме търпеливите. Слушали сте за търпението на Йова и видяхте какъв край му даде Господ, защото Господ е много милосърден и състрадателен. А преди всичко, брате мои, не се кълнете ни в небе, ни в земя, нито в друга някоя клетва. Думата ви да бъде да, да и не, не, за да не попаднете под осъждане. Страда ли зле някой между вас, нека се моли, весел ли е някой, нека пее псалми. Болен ли е някой между вас, нека повика презбитерите църковни и те да се помолят над него, като го помазат целей в името Господне. И молитвата, произлизата от вярата, ще изцери болния и Господ ще го вдигне. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядвайте си един други му греховете и молете се един за други, за да се изцерите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Или беше подобострастен нам човек и се и с молитва се помоли да няма дъжд и не веля дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли и небето даде дъжд на земята и земята произведе своя плод. Ако някой между вас, братя, се отклони от истината и друг го обърне, нека той я знае, че който е обърнал грешник от лъжливия му път, ще спаси една душа от смърт и ще покрие много грехове. Амин. Амин. Сигурен съм, че в евангелските църкви не сте чули тая пета глава. Плачете и ридайте вие богатите, защото не им се иска да обидат богатите. А какво да правим сега, като е писано, трябва да четеме наред. Какво е станало? Как са забогатели много богатите? Има една английска пословица, казва: във всяко много голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Във всяко едно голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Като бех в Кипър, ме поканиха да се моля за един мъж и една жена, беха на възраст, хората около на 50 години. Те живееха в дворец, огромни стаи, обзаведени, луксозно. Но когато се помолих за тия хора, които плачеха, и мъжа и жената плачеха, че са много болни, аз чух Святия Дух да ми казва: няма да бъдат изцелени. Тоя дворец е
изграден от нечисти пари. Бащата и майката на тия деца, на тия хора, имаха публичен дом в Съединените щати и с тия пари е построен този дворец. Не мога да им помогна. Двореца е нечист. Вие знаете какво е писано. Църковната каса да не се внася заплата от куче и от проститутка. Да не се внася такава пара. Един ден дойде едно момиче с майка си дома у нас и почнаха да плачат и двете. И казвам, покойте си бе, какво става бе? И накрая момичето каза, баща ми ме бие и ми кара да хода на магистралата да проституира и да донося пари да пие. Но много често нали, аз свърши тази носота с турци, с араби и те ми плащат с златни пръстени, обици и аз ги давам на Божия църква. И тогава аз и прочетих този стих от Библията. В църковната каса да не се внася заплата на проститутка и на от продадено все. И тя спре да дава тия златни предмети на Божия църква. Срещаме пастира на Божия църква, покойния брат Борис, и се скара с мене и казва, ти къде се бъркаш, къде не ти е твоя работа? Викам, напротив, това е точно моята работа. Тази жена иска да ме попита и аз си отварям Библията и показвам какво пише там. Ама на нас ни трябват пари, ние сега ще строим църква, тия златни предмети ги продаваме. И вие знаете за тая църква на Мадрид. Къде отиде тя? Приватизирая държавата, ма няма дявола си иска парите. Не може да се построи църква с нечисти пари. И тук е така и с богаташите. Големите богаташи, защо са станали много богати? Защото са намалили от заплатите на работници. От заплатите на работници. Крадат. Един ден ми извика касиера и казва, ела тук да се, да се разпишеш, имаш 500 лева. До това време моята заплата беше 200 лева, значи 200 плати и половина. Викам, какви са тия 500 лева? Ами вика, някаква бригада са направили, младежка бригада, младежка, социалистическа, рационализаторска бригада, в която са записали всички директори и бригадира Петър Велев. На Петър Велев му дават 500 лева, а директорите взимат по 30 хиляди, по 20 хиляди лева от тая бригада. Па викам, аз не съм такава, не участвам в такава бригада. Коя е тая бригада? Директорите да ми бъдат на мене работници и аз съм. Нема да се разпиша. Стои не си казваш, се касиера. А, е, момче, гонат ли те, бегай, народа е казал. Дават ли ти, взимай. А, нема да стане. И като ме мърднаха директорите, ще вземеш парите, защото ще ти се вкорави хляба. И да ми се вкорави, викам, ама нема да ги взема. Ще ям корав хляб, ама тия пари нема да ги взема. И накрая, пратиха там един заместник, главния конструктор, Антонов се казваше, симпатяга беше той възрастен човек, Антонов инженер. Вика, Петра, бе, защо бе, бе, защо бе така дават и парите не си да ги взема? Викам, не мога да ги взема, Антонов. Защо? Защото аз съм християнин. Е, каквото и аз съм християнин. А, и християнин си, ама прибираш паричета. Не мога да ги взема.
И той им казал на тия директорите, че аз съм в Италия, като върнаха, ще те оправи професор такъв, ще видиш, ти ще видиш, ще изгориме, ще обикараш ограда, като гладно куче тук, но няма да те приемем, такава характеристика ще направи, че и кърви коси да не те приемат, защото не съм вземал, не съм поискал да ги вземам. Защо? Тук искам да ви кажа нещо. Аз ви казах миналия път за Свети Иван Рилски. Цар Борис му е занесъл една турба с жълтици и плодове. В някаква урва там не може да се мине. Свети Иван му казал, остави ми плодовете, жълтици и ги вземи ли ми трябва. Свети Климент Охридски, цар Борис му праща една турба с жълтици, да направи училище, да направи църква. И той бил в езерото там. Пратеника казва, ела тук в езерото, никой да не види, ти дам това, което цар Борис ти праща. И той го питал, тия пари моли са вече? Да, твои са. И той ги поснал в езерото. Ма какво направи? Там ще мируват долу. Долу ще мируват. Ето какво са правили тия святи хора. Едно момче, което до мен живееше там, Росен ли беше, Ясен ли беше, забравих. Ясен, май, Росен, не, Росен. Убиха баща му в язовир Студен, ако намериха до язовира умрел, убит. И приятелите на неговия баща, му дадоха на Росен $1000 да отиде да се разсее по морето, за да забрави, нали, трагедията с баща му, нали, да погребаха баща му. И като се връща от морето, викат го приятелите на баща му, дават му един пистолет и му казват, еди кой си, утрепа баща ти. Трябва да го застреляш. Ма чакай, аз не мога да убием хора, бе. Не можеш да убиеш хора. $1000 изяда ли ги по морето? Ема вие ми ги дадохте, аз ги изядах. Изяда и айде сега. Отиви там да убиеш. Да убиеш това, дето уби бащата. И тогава Леля му беше в Италия. Оттам работеше, праща пари, събираме пари, събрахме $1000, върна ги той на тия доброжелатели. Разбирате ли какво става за тия пари? Някой получава така, хоп, една пачка пари имате, нема да стане така. И сега, да ми правят каквото искат, да ме ругат както искат, но ние с Димчо сме свидетели, когато полковник Александър Илиев ни заведе от тях на Господ и каза, аз съм свидетел на два тира, които ги докараха в парк-хотел Москва. И там аз пазех тия тирове. И дойдоха тия, всичките тия политици, дето сега правят различни партии, ги изреди. И всеки взема по един кашон лебове и по едно куфарче валута. Аз съм свидетел, вика, мога да ме разстрелят, но аз съм свидетел, когато те вземаха тия пари. И когато народа вика куфарчетата, а кашоните с парите, не, това са лъжи, това не е верно, истина е. Истина е, ма какво става с тия хора, един след друг си заминава, един след друг си отиват. Не му желаем и злото. И последния, който ни каза, беше да... Кой беше? Слави Трифонов. Слави Трифонов. Аз съм свидетел, когато гръмна кашова. С парите и... Да знаете, че рано е... А то беше отдавна. Да. Рано или късно Слави Трифонов ще направи партия. Тия пари са му дадени да направи партия. И ето партията му съществува.
Обаче тия пари, какво казвате? Плачете, ридайте. И този, който ги е раздавал парите, е наяло от дядо му. А, така. А той, който е раздавал парите, неговия внук, той е също е имал доста пари, откъде ги е вземал, който е бил на 25-6 години. И един приятел му иска 30 000 лева, той ми брои 30 000 лева. Кари го от дома отек да върне парите и го убива и го разфасова на парчета. Кара го там в Брезничните села, запалва го с бензин и го изгаря и го заравя там. Обаче го разкриват накрая. И те реват. Това, дето е раздал парите. Внука му. Е, викаме, внука му. Питам го колко. Имаше ли апартамент, внуките? И имаше колко бе? Четири апартамента и пет къщи. Четири апартамента и пет къщи. Е, как това муче на 24 години спечели 4 години? Ние сме били много бедни, вика, ние носахме хорубите в църквата. А бе, като сте били толкова бедни, как така изведнъж да богатяхте бе? Ама резултата виж такъв е. И сега майка му, аз си отмъщавам. Еми, иди си отмъщаваш, какво става? И след това, тоя убиеца, са се усъмнили в него и са го проследили и той от друг такъв, като него, като Яво, който е вземал такива пари. Отива и иска пари и он му дава. И той го вика да му върне парите. Обаче той казал на приятелите, ако се забава 15 минути, веднага вика полиция и близите. И той се забава 20 минути, тя вика полицията, полицията влиза и го намира убит, още не е разфасован. Арестуват го и той си признава и за Яво. Ето какво правят парите. И за какво му са на това толкова много пари? За да вилнее, да живее и да... И какво още правят парите? Ами правят предателите, правят доносници. Направиха Юда Искариотски. Какво ще ми дадете да ви го предам? И сега лъжи учители, ами... Той е завидял, вика, с нощи една жена проповядва там при Белек и каза, а Юда Искариотски е завидял, вика, на Исус Христос и затова го е от злоба и от завист го е предал. И моя завидяла е бил жаден за пари. 30 сребърника, с които може да си купи една лима. И какво правят предателите? Гошо. Редовно ходеше Георги на Бачо Киро. Слава на Бога, слава на Бога, пее, слави Бога. И ме покани и живееше горе до раковата болница в Муцугерите. В апартамента, хубав апартамент, беше наготвил ти бабчета, кюфтета, панжоли. Седа да ме и каза, знаеш защо съм те извикал? Извикал съм те, за да се изповядам пред тебе, че аз редовно те предавам. Всеки седмица и всека служба хода в МВР да те предавам. Аз съм твоя предател. Защо бе, Гошо бе? Какво съм ти направил? Ами аз работя дърводелец, вика, парите ми не стигат и моята слабост са мацките ми, жените. Аз съм голем женкар ми. А тия жени хубавите искат да ги заведеш на ресторан, да хапнат, да пинат и тогава да дойдат дома у нас и да се предадеме на ласки и любов. И затова, понеже не можех от друго место да взема пари, ходех и те клепех. И колко ти плащаха? Еми, 20, 30 или 40 лева на дом. Ето, говоря ви тук в Божия храм. Георги се казваш. Това момче Георги си
изповяда, че е предател. И какво да се правя? Ми прости ми, вика, прости ми, защото аз използвам името ти, предавам те, за да може, вика, да се изкарам някой лек от тебе. Но стана така, че след доста време той идваше редовно на Бачо Киро. Един ден дойде на Бачо Киро пиян. Той Господ ще го направи това. И те го Динко Желек и неки му казаха да напусне там, да излезе, защото е дошъл пиян, а той се развика вътре и вика: абе, я да ме гоните, бе! Аз съм вярва човек, аз вярвам в Исус, аз вярвам в Мохамед, аз вярвам в Господ, аз вярвам в Алах. Алах е велик и Мохамед е негов пророк. И те го фанаха двама от братите и го изсвърлиха на улицата. От тогава Гоша изчезна и не се яви вече по църкви. Престана. Какво го направи предател? Парите. Парички. Така че тия, които са много богати, да внимават. Апостол Павел каза богатите да не се перчат пред Бога. А какво да правят? Да богатеят за Бога и да мислят скромно за себе си. Внимавайте, ако ви се предлагат пари, без да сте си трудни за тях. Купуват ви! И по-надолу, ние за себе си всеки да си направи сметка, дали не е получавал пари, за които не се е трудил. Може и аз да съм получавал пари, за които не съм си трудил. Бил съм по-мързелив, докато знам какви заплати са ни давали, като знам какво вземаха от баща ми, какво вземаха от дедо ми, от войчо ми, вземаха и нивите и им дадоха на село по 20 лева пенсия. 20 лева пенсия и ограбиха ги, а тук ни вземаха, ние имахме тук тогава бехме се водихме си квартал Левски, сега е Сухата река, това място. И имахме къща и отвънка такава летна стая, летна кухня, която е стая с таванско. Стабилна стая, там понекога идваха гости, там спеше някой, който дойде гостен и така нататък. И имахме две дюли, две круши. Едната круша, спомням си, през април, но беше грамадна такава, като паднеше, лек такава се поразпукне. Мека, взема една круша, малко хлеб и сирене и това ми е ядене. Още една круша зимна, като я обереме през зимата става мед. Имахме една череша, имахме вишни. Имахме и липа вътре в градината. И тази градина всяко лето си садехме домати, краставици, берехме си домати, берехме си краставици. Дойдоха другарите и оцениха 2500 лева всичко. И баща ми седна и направи сметка. Само керемидите на къщата и на летната кухня струваха 2400 лева. И му дадоха на него една буксониера. Какво е това? Грабеж. Грабеж, за да може Явор и неговия приятел да имат 5 апартамента или обратно 4 апартамента и 5 вили и къщи по една къща във Варна, една в Бургас, една в Цивитли, една не знам къде. Какво е това? Какво е? Упомнете се, богаташи! Упомнете си. И сега тия, дето ги съдат, ами те вика не са виновни. Той човек си е купил, вика, 3 луксозни коли. В гаража има 3 луксоза. А за какво ти са 3 луксозни? Ми зависи една луксозна кола. За какво ти са 3? Защо? Защото са алчни. Алчността нема край. И какво казва? Какво трябва да направят тия богаташи, български богаташи? Плачете и ридайте,
Златото ви ще изгни и среброто ви ще изгни. Плачете и ридайте. Това правете, за да бъдете помилвани и благословени. Нема сега да приемем това учение просперираштите християни. Просперираш. Просперитет. Финансовия просперитет. Има ли такова нещо, Исус? Апостоли, вие ще бъдете проспериращи, ще станете милиардери, ще направите църкви, манастири. А какви беха апостолите? Голи и боси. Голи и боси, ходеха и проповядваха. Сиромаси. И по-надолу апостола ни съветва да бъдем дълго търпеливи. Ето, за богаташите вземахте заплатите. Ми вземаха ги. Моя съсед, Митко, баща му, казва, като направиха те кедисето и започнахме да работим там. Първо дойде посидбата. 4 декара трябва да укосиш, за да ти се отметне един трудов ден. Косиме ръцете ни, получихме, вика, мазоли, косиме, ще си сипаме. Не се, аз съм косил и знам, че 4 декара трудно може да някой по-здрав да ги укоси, ама да не е много такава голяма тревата. Ако е по-малка, може да ги укоси, ама ако мод, ако е детелина или нещо друго, едва ли ще укоси и 3 декара. И не може, укоси ви 3 декара и ни пишат 75% от труда ден. И ние се чудиме какво ще стане и накрая вика на годината, чакаме да видим какво ще изкараме. И числиха счетоводителите 12 лева трудоден. 70% от 12 лева правите му 7, 2 по 7, 14, 8 и 40. 8 и 40 на ден. И аз казах, о, до тук съм с текенцето. Купих си 4 кози. Пошага си ги паса, за да може да си храна децата. Той имаше 1, 2, 3, 4 деца. Обаче излезна решение на Министерския съвет. Козите унищожават гората. Да се ликвидират козите и да се остави само по една коза на семейство. Придоха да ги взимат козите. Казват, миле, идваме за козите. Аз ги заплахнаха, направих си там служуци и други работи, да си го подаря за децата. И им казвам, горе там, суши ли. Показах им кожата. Какво си направим, бе? Как смееш, бе? Вида да ядете козите, няма има да стане. Ето така са станали богати. Така са станали. Защо? Ами защото са обрали трудодните на сиромашията. И така, въпреки това, ние християните трябва да бъдем дълго търпеливи. И с малко може да ядем, и малко може да преживееме. И лекарката е казала тая на... Какво беше? В пациенти, тия дето беха кожа и кости, живеят по 100 години. Така че, не се притеснявайте, гладувайте, като тия, които оцелеят, разбира се, в пациенти. Ама много ли са оцелели? Дълго търпението Господ благоволява в дългото търпение. Спомнете си за злостраданието и дълго търпението.
братя, на пророците, които пророкувах име Господне и ги гонеха, хвърляха ги в ямите, преследваха ги. И ние знаем, някои с триони са били претрити, преследвани, бити, убивани, но те са търпяли. И много са търпяли братята и сестрите и по това комунистическо гонение на християните, което е по-страшно от това на Нерон. Защото в България по най-жесток начин са избити 2800 свещеници и пастири. 2800 свещеници и пастири по най-жесток начин са избити. А в Русия имаше информация колко беше. 210 000 свещеници са избити в Русия. За това, че проповядват Христовото Евангелие. И тия 210 000 православни свещеници светят. Светят в небето пастири, които бръщолевите глупости по адрес на православните свещеници. Там светят. Целите светят и Бог ми показва тия ученици, които са избити свещеници, светят с една много приятна, златиста светлина. Стоят пред Бога и светят. И избити. Дълго търпеливи, така и ние, християните, да бъдем дълго търпеливи. Но да се отричаме от това комунистически дух. И да бягаме, защото идва видов ден. И ще отговаряме какво сме говорили и какво сме и кога сме предавали. Аз ви разказах само за един предател. Обаче дойде един брат и казва, ела да отидем в една градинка там, да не ни чуят. Отидахме и той казва, брат Петре, искам да ти предупредя. Моята жена е активистка в църквата, много активна. Обаче моята жена е агент на държавна сигурност. Не ѝ се доверявай. Не се доверявай на жена. И запомни какво ти казвам. Мен ще ми ликвидират много скоро. И много скоро, след един или два месеца, аз научи, че той е починал. Една жена ми спря на каните и каза, ела тук в градината, искам да ти кажа нещо. Моля ти се, не се доверявай на мъжа ми. Мъжа е пастир. Мъжа ми беше пастир. 50-та. През вечер идват ченгетата и го разпитват, питат и за тебе. Нищо не го казвам. Моя мъж е предател. Къде са се сега сега тия хора? Къде са тия хора? Едно момче дойде у нас. Брат Петре, предадохте. Как си ми предал? Хванаха ми, вика, арестуваха ми. Къде ходиш на църква при Петър Орен? Кога това Петър Орен? Къде живе? Младо жено, лоб 78. О, моите момче, не се притеснявай. Те знаят къде живеят. Много добре знаят. Така че не се притеснявай. Спокойно, не се притеснявай. Но тия хора, тая жена, тоя мъж, това момче и един мъж от Русия, от КГБ, спряме в Одеса и извикаме също в една градинка и казва, заговорваме на български език, казвам, ти българи ли си, вика? Аз съм българин, но никога не съм бил в България. Аз съм от бесарабските българи, аз съм служител на КГБ, аз съм твоята сянка, аз те посрещнах на Унгели на границата, с теб съм в Москва, с теб съм в Ленинград, с теб съм в Киев и с теб съм тук в Одеса. Наблюдавам ти следата, моля ти се,
ще те провокират тук, ще ти изпратят проститутки, внимавай, пази се, не се докосвай до тия братици. И така, ако обаче се похвалиш, като отидеш в България, с мене е свършен. Ще ме ликвидират. В съдния ден, аз не го знам как се казва, той е българин, но ще кажа на Господ. Господи, ето ги моите приятели. Гошо, предавал ме. Сашка, ако беше... Стефан. Стефан! И този от КГБ. Това са моите верни приятели. Те дойдоха и ми казаха, пази се. Ама аз знам, че не те са ми опазили. Господ на силите ме опазят. Защото са ме заплашвали много пъти, правили са ми инсценировки, тровиха ме с изотопи, тровиха ме с какви ли е боклуци. И ето стоя пред вас жив и здрав. Защо? Защото Господ каза, ще ти помагам. Ще ти помагам. И затова казвам, ако има между нас такъв предател, предай се, изповядай се, защото така чух, това казвам. Нали, тия, които са ме предавали, аз им прощавам. Обаче Господ ми казва. Предателите по църквите ще бъдат осъдени. Нито песните, които ми пеят, нито с молитвите, които се молят, нито словото, което четат, нито проповедите, които проповядат, ще им помогнат в съдния ден, защото наказанието за предателство е смърт. Наказанието за предателство е вечна смърт. Затова, ако има такъв, да се упомни, да плаче, да ридае, да си хвърли среброто и златото и да се покае. И така да търпиме, братя, както са търпяли апостолите и Господ е силен да ни помогне. И преди всичко, братя, не дейте да кълнете, не се кълнете, заклевам се в децата. Аз съм слушал такива, заклевам сега, бе, какво са ти виновни децата, бе, как се кълнеш децата си. Заклевам си в главата си, заклевам се, не се кълнете. Не се кълнете, защото Бог не обича да се кълнете и да доказвате колко сте прави. Оставете Господ да докаже колко сте прави. Той ще докаже, че сте. А иначе може да попадне под осъждение, да се закълнеме и да си замине. Аз съм свидетел на колко хора казаха, това така ли е? Да, така е, си замине. На Божидар майка. Аз си давам 200 лева. Жоро Тодоров и дава 500 лева. За операцията на Божидар. И аз се питам, колко пари сега получи тук от църквата? 200 лева. Питам ти втори път, колко получи тук сега от църквата? И даже и това беше дал, и Куличе беше дал такви пари. 70 лева. Колко пари получи от тук, питам те Божието име. 200 лева. Абе, сестро, 200 лева ти дадох аз. А друг не ти ли даде? Тя мълчи. И тогава. Георги, даде ли ти? Еми, даде. Количев, даде ли ти? И даде. Е, 200 лева ли са всички? Мълчи. И какво стана? И след 2 дена си завиди. Разбраха ли този? Говорете истината. Особено когато ви питам, Божите ви ти питам, колко пари получи от църква? 200 лева. Симеонке, вземахли ти натурални арки? Еми, вземахли ми натурални арки. Дъщеря, те ще те вкарам в затвора Димчо. Сега ще извикам полиция да те затворят.
викаме Виктор Вирчев, върнете нотариалния акт на Симеон. Виктор е никва, не е радиолен, акт не сме си имам. Никакъв, за кого е на мен? Абе, чуваш ли бе, върни нотариалния акт. Ти чуваш ли какво ти говоря бе? Получи удар, докарах е тук, приятела на дъщеря и аз му казвам, не тук, да кара я на Бача Киров. Защото публично е казала пред цялата църква Петър Велев и Димчо ми вземаха натурални акт. Отиди да каже, Петър Велев и Димчо не са ми вземали натурални акт. Закарах, а не, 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 ако се помолите, нема да се молиме, нема да стане. Да се молиме днеска и дощеска, тя трябва там да отиде да се изповяда. Молихме си тук, имаше ли резултат? Немаше. После пак ми се обаждаха, да додем пак на Стошна гара. Има смисъл да идвате бе, идете там да каже истината и да оживее. И отидаха и Симеонка си отиде. Ето го, не може да се лъже в Божието име. Това внимавайте. Внимавайте! И тук Господ ни дава съвет какво да направим, ако сме болни или страдали. Страдали някой между вас, нека да се моли. Весел ли е някой да пее хваление? Ето какво трябва, как трябва да покриваме времето. Или да се молим, или да хвалим Бога. А не с часове да висим пред телевизора и да слушаме глупости. Да слушаме лъжи, измами и глупости. Болен ли е някой между вас? Обърнете внимание, сега чуйте ме добре. Болен ли е някой между вас? Той трябва да е налегло, да извика у дома през видерите църковни, да го помажат целе Господно име. Ето кои хора могат да бъдат помазвани, тия, които са болни налегло. А не, давай, брат Петре, помазвай ни тука наред всички фанери. Ако имате проблеми, молете се усърдно, застанете. Една нощ се молете цяла нощ. А не, Господи, помилвай ми и лега да спиш. И по-надолу. И молитвата, произлизаща от вярата, ще изцери болни. Коя молитва? Когато болният вярва, че ще бъде изцерен, и тия, които се молят, вярват, че той може Господ да го изцери. Господ ще го дигне и ако грехове е сторил, ще му се простят. Но ако е сторил не смъртни грехове. Ако е сторил смъртни грехове, няма да го изцери. Така казва апостол Йоан. Ще го прочетем и него. Изповядвайте си един други му греховете и молете се един за други, за да се изцелите. Ето смъртните грехове, какво трябва да се направи. Един на друг, аз на теб, ти на мене си казваш греховете и се молиме едни за друг и Бог ни прощава греховете. Изповядвайте си един други му греховете. И молете се едни за други. Огромна сила има усърдната молитва на праведника. Вие знаете за молитвата на пророк Илия. Помоли се и 3 години и половина не валя дъжд. И пак се помоли и небето даде дъжд. И земята произведе своя плод. И тук искам да кажа това, не за да укорявам, той е наш брат, но веднъж аз сънувах сън, че Господ ми говори на сън и казва, иди във 2-50-та църква и кажи, години наред се молите и постите да дам изцерителна дарба на вашия пастир. Няма да му дам такава дарба. Но ако искате да оздравявате,
изпълнявайте Словото. Изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг и аз ще ви изцелявам. Свърши службата, има ли някой да каже нещо, дигам аз и го казвам така, както го казвам на вас. И брат Енче покойния, Бог да го прости, бе прекъсна и казва: брат Петре, това, че тази църква години наред се моли и пости, Бог да ми даде дарване и царени, не е грях. И затова аз не мога да го приема, че това откровение е от Бога. Това не е грях. И ние ще продължиме да постиме и ще продължиме да се молиме, докато Господ ни даде дар да изцеляваме. А ние не можем да си изцеляваме, да си изповядаме греховете, защото ние не сме нито православни, нито католици. Православните и католиците си изповядват греховете, а ние, кръстените със Святия Дух, няма нужда да си изповядаме греховете. Ние ги казваме само на Господ. И затова няма да си изповядаме греховете и ще продължиме да постим и да се молим за дар и царение. Това е ваш проблем. Аз нямам проблем, казах си това, което Господ ми каза да ви кажа. Излизам от там и Святия Дух ми проговори. За тия думи Тодор Енчев го свалям от Амвон. За тия думи, които той каза, го свалям от Амвона. И аз го казвам след това на църквата, обаче някои повярваха, някои не повярваха. Качвам се във влака и виждам брат Борис Игнатов. Те имаха вила в Търгел и се зарадвах. Вика: брат Борисе, ще пътувам заедно, си говорим за Господ във влака. А той се ядоси, вика: ти ли бе? Ти си казал, че Бъджанака ще слезе от Амвона. Това никога няма да стане. Вика: брат Борисе, ако аз съм казал, може да стане, ама може и да не стане. Ама ако Господ е казал, ама сигурно ще стане, бе, брат Борис. Няма да стане. Това съм удовит. Няма да стане. След няколко седмици беше събранието и на събранието първо ме попитаха там дяконите какво да правим. Викам: айде да си помолим. Дали колеричихме, свърши събранието, то да рече си завина и останахме да си помолим. И като се молихме, аз чух пост и молитва и те си изсмяха си. Ха-ха, пост и молитва, до вечера е събранието. Има време. А, не знам, това чувам, това казваш. Вечерта имаше събрание, гласуваха 50 за, 50 против. И Виктор Вичев отложи събранието за следващата неделя. И аз станах и казах: има ли време за пост и молитва? И те: има! Има! Другата неделя отново гласуване. 40 за, 80 против. И жена му стана, почна да се кара: как ти ми е срам? Той нощно време не може да спи. Подготвя си тук проповеди, да ви нахрани духовно. А тя, горката, не знае, че това е решение на всемогъщия Бог. Те не са виновни, не ги ругай тия хора. Бог каза за тия думи, че няма да си, че ще продължите да се молите, да постите, да ви дам дарбане и царени. И че няма да си изпадате греховете, го свалям от Амвона. Край! Може ли Господ да каже нещо и то да не стане? Това не може. И стана. И го свали. Немам нищо против него. Да е жив, аз не може да е жив и да, защото почини. Бог да му прости, ако нещо е имал против мене. Но знам, че е имал. Защото след тази история
Тодор Ренчев ме помоли да отида в един квартал при една болна жена, която има рак на гърдите. И аз тръгнах. И като следнах от трамвая, забелязах, че след мен върви една бяла жигула. И реших да проверя дали ме следи. И тръгнах и обиколих един квадрат. Първо по тая улица, тя по мене. После по другата, тя по мене. Връщам се обратно, тя по мене. Айде от втори път, тя пак по мене. И обикалям и тя обикаля след мен. Какво значи това? Кого следи тая кола? И мене. Застанах. На спирката там беха боледисани точно това стълбовете. И тая жигула с фаровете ме освети, че съм до това и тръгна срещу мене. Обаче аз се поместих и застанах за стълба и вътре в колата чух «Стълба! Стълба!» И той, който караше колата, зави резко, понаклони се колата, ще се удари в стълба и пропуча и зави надолу по Симеон и тая там, по Симеон. Е, какво е това? Какво е това? Братска любов. Сега ще го оправи това Петър Велев. Той ли ще каже кой ще свали от табора и кой ще качи на Бога. Но, чуйте ме, протестанти, чуйте ме, оттам става и царението. Няма да стане без изповед на смъртните грехове. А сега ще чуеме апостол Йоанис, привършвам и извинявайте. Апостол Йоан, първо Йоаново, 16 стих. Ако някой види брата си да се грешава с грях, не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот нему. Сиреч на онова, който се грешава не за смърт. Има грях за смърт, не за него казвам да се моли. Всяка неправда е грях, но има грях за смърт. Какво да прави вест с греха за смърт? Пак Йоан казва по-напред в същото послали, само че в първия стих. Ако изповядаме греховете си, то е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Покрива ли си това с апостол Яков? Покрива се. Братия, протестанти, изповядвайте си греховете, ако искате да живеете. Изповядвайте си греховете, ние с Димчо сме свидетели на доста хора, мъже и жени. Директно ви казвам какво ги питам. Изневерили на жена си? Да. Изискали от жена си да абортира? Да. Молим ви се, той живее. Следващи. Изневерили на жена? Не. Казали това да абортира? Не. Умира. Отиваме при болна жена, болна от рак. Изневерили на жена? Само един път съм го изневерял. Друга казва, много пъти съм го изневерял. Имаш ли аборт? Да. Колко? 3, 4, 5, една каза 11. И нея, Господ и царин, след 4-5 години тя почина, защото тръгна да ходи при йогите и при... Хората не си опазват и царението. Това много ме боли. Господ и цари една жена от рак на панкреаса, от еликари. Отидаха в някаква клиника, където лекуват духа, душата и тяло. Обаче как ги лекуват? Йога. С йога. С йога. Абе, бягайте от там, бе, хора. Па не отидете при йогите, бе. Болестта се върна. Болестта се върна. И така, смъртните грехове трябва да си изповядат, ако искате да бъдете и царени. Срамотно е, нали? Срамота е. Ама, когато ги правим, тогава не е ли срамота?
Тогава не се срамува и не мисли. Ама Бог е милостив, да, Той е милостив. Обаче чухте. Не казвам да се молите за човек, който е извършил смъртен грех. Може да си се молите днеска и нощеска, няма да бъде изцелен. Този човек трябва да си спада греха и да каже, съгреших, изневерих на мъжа ми, изневерих на жена. Съгреших, извърших предател. Една жена беше болна и мъжа й беше болен. И двамата краката й беше, искаха да им отрежат краката. Бюргер, какво беше там? И сега ние ни питаме, абе, да си извършила такъв грах, да си лъже свидетелствала нещо пред съда. Не, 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 не. И тя вика, мъжа ми не е вярваш. Защо не е вярваш? Ами защото той вика на Великия, тук ми донесе козонати и червени яйца. И вика ми, дай ги на нас, ние ще ги хапнем козонатите, няма страшно. Ма не, това е идолопоклонство. Какво е идолопоклонство, бе? Какво е идолопоклонство, козонати? В Библията пише, радвайте се в този ден и си направете сладък хляб. Кой е това сладък хляб? Еми козонака. Козонака е сладък хляб. Накичете къщите си с хубави речни върби и цветя на върх. О, това върхница, това е идолопоклонство. Ма не е идолопоклонство, пише го Библията. Накичете къщите си с речни върби и с хубави цветя. И какво стана с тази жена? Мъжът я оздравя, на нея отрезаха кръка. И защо бе се изпрях? Еми защото когато си делехме там и си съдехме, съдята каза, донесете една Библия. Донесеха една Библия и казаха, служи си ръката сега на Библията. И аз си служих ръката на Библията. И той ме пита, тая нива на брат ти ли е? Тя каза, тая нива е на брат ми. И тя го попита, добре, защо на другите хора не им каза да си сложат ръцете на Библията? Той каза, другите са комунисти, антихристи, те и да си сложат и двете ръце, те лъжат колко си искат, а знам, че лъжат. Ама за тебе знам, че си християнка и че ти ще кажеш истина. И отрезаха кръв. И викам, на брат ли е тая нива? Ми не е на брат ми. Виждате ли? Една лъжа. Едно лъже свидетелство пред съда. Резнахи. За това. Викат ли ви пред съда и искат да кажете, говорете истината и не се притеснявайте, защото Бог е истина, Той е съвършената истина и Той ще ви защити, когато кажете истината. Излъжете ли? Бог е, става ваш противник и враг. Добре, и така, ако имате смъртни грехове, изповядайте ги един на друг и имате мирни договори. Марето донесе мирни договори. И аз ви моля, като четете мирните договори, там има едно условие. Всеки да се помири с брат си. И тогава, като се помири с брат си, да сключи мир с тебе. Защото ако не се е поверил, аз включа мир с тебе, то няма кой да го чуе. И казва, когато принасяш даръци и повеличиш пред Божия престол и там се сетиш, че брат ти има нещо против теб. Брат ти има нещо, не ти, а той има нещо против теб. Иди и му поискай проща. И тогава ела и си остави дар. Моята леля на село казва, помолила там хората, тя вече на 80-90 години, моля ми се, не може, болят ме краката. Може ли да ме пустите да си взема един хлеб? И те казали, мири, мамо, мири да си вземеш един хлеб. Обаче една жена, откъде накъде, какво като си стара? Ще седиш на опашката и си чакаш реда. И тя се спрела до нея и чакала тя да мине.
и чакала да мине, взимала си хляба, на другия ден отива на Господа да си вземе причастие, поличила там. Обаче тая жена живее до църквата там и тя казала на свещеника: чакай малко, дия искам да свърша една работа и ще дойда след това да ме причастиш. Отиса там от мишиката, от тая изтропала на вратата. Какво имам? Абе, искам да те помоля да ми простиш, че вчера като бехме там на хурната, поисках да мина. Щом се мислиш за виновна, прощавам ти. Щом се мислиш за виновна, прощавам ти. Отивам, вика там, при свещеника, той почва да ми чете молитвата, посяга там с лъжичката към чашата и изведнъж, вика, видях една светлина, светна и освети чашата. И вика, питаме мене, какво означава това? Не означава, че си изпълнила словото. Смирила си се. Смирила си си и си отишла да поискаш прошка, че си я взривила. Ама ние така ли ще го направим, като леля Ана, Бог да е прости. И тя ви, аз се измъква и там. И аз не се обаждам. Женище. А Господ иска да бъдем такива. Да бъдем такива. Да бъдем и миротворци. Добре, сега ще се молим. Закъсняхме ли много? Да, не, не. Много се разговорихме. Обаче попеяхме си, поговорихме си. Сега ще се молиме. Вярвайте, Господ е същия вчера, днес и вовеки. Помислете си сега. Помислете си какво сте грешили и се молете, Господи, сестрите, братята, сестрите, Господи, аз си три аборта, четири, молете, прости ми, аз съм убийца, убила съм собствените си деца. Ще ги видите в съдния ден, ще ги видите да плуват там в поглед, вашите деца. Опомнете се, изневерих на мъжа ми. Един ден дойде, извинявайки това да ви кажа, ние се събирахме в понеделник у нас. Лили знае, Лили, понеделник. Дойде една сестра от Стара Загора и ме извика в кухнята, ние в хола се събирахме и започна да плаче. Плака, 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 викам, успокой се ви, успокой се ви, успокой се ви. Какво толкова си изгрешил? Ще ви прости ли, Господ? А ще ти прости, изповядай греха си и Бог е верен. Ще ти прости греховете. Абе, той ще ми прости, ама последствията остава. Какво е станало? Кажи ми се. Един единствен път изневерих на мъжа ми и се оказа, че човека, с който съм изневерила, е бил болен от СПИД, аз се заразих от СПИД, заразих мъжа ми от СПИД и родих дете болно от СПИД и продължи да плаче. Ето вика, един единствен път пред живота си му изневерих. И затова внимавайте, брати и сестри, пазете прачното си легло неосквернено. Пазете се неосквернени. Сега да се молиме, ако има някой да предложи някаква нужда или да каже нещо по въпроса за богатствата, дали сте съгласни или не сте съгласни, че трябва да има богатства, че тия богатства ще ни да направим велики църкви, големи гръбанни църкви, големи такива салони. Там една ръка, майка, Димчо. Кажи, Димчо, искаш да кажеш нещо. Аз? Да, така ми се стави там. Няма ли? Съгласни ли сте с мене? Да. Ама после да не кажете, бе, това Петър Веля ги приказва там. А ние? Когато не сме съгласни, казваме. Казвайте, ако не сте съгласни.
за коляното ми, където не мога да го сливам. Не може да си свиеш коляното, направи ме, той е тук да седнеш и ще помогне. За моя внук на 13 години, за бъбрика, където прави камъни. А той е внукът? Да. Внукът ми на 13 години беше... Му махнаха камъка, но ме страх... После пак... Не се знае, но просто ме страх и затова викам да се помоля. Ами ви сега, трябва да смени водата. Той пие различна вода. Ако пиете, сега искам да ви кажа, че... Примерно, казвам ти, нали? Да. Толу камарци, водата е страшно варовина. Не всички хора от жителите на Долу камарци пият си от тази вода и няма нищо. Обаче аз ако пия, камъка е готов. Нали? Да. Камъка е готов. И много други от селото, ако пият от тази вода, получават камъка. И това дойдоха хора от Европейския съюз и казаха, искате ли да ми направи пречиствателна станция. Заведох ги при кмета. Кмета поговори, вика, не може, трябва да пита в Горна баня, дойде човек от Горна баня. А, не може. Те казват, средствата ние поемаме всичко да ви направим. Не. И не, и не. Защо не? Знаете ли защо? Ами защото в кмета има магазин, той е от Елин Пелин има магазин и продават вода. Такава, еми за това е не. И сега тия хора, утре Господ, те ще станат богаташи от продаването на 10 такава, не 10 ми, минерална вода. Ама ще им изният парите. Ще им изният. Затова си купувай сега. Аз имам същия проблем. Ние, и на целото съм пил от оная вода, айде десния бъбрик, отивам до лекар, 4 мм, 3 мм камък. И за това се молих и казах, Господи, каква вода да пия? Княжевска. Пи княжевска вода. Тя е много близка до дистилирана. Пи княжевска вода. И от тогава почнах да си пия княжеска вода и бъбрика почна. Обажда се от време на време, ама не така както преди. Нали? Разбрах. Княжеска вода, ако искате, има там, може да ходите да си налеете, ако искате. И в магазина има, но в магазина тя е най-скъпата от почти всичките. Може би е равно с тази от Хисар. И Хисарската също. Така, сега. Господи Исусе Христе, моля те, привлечи дядо ми към теб. Бог да благослови тоя внук, който иска дядо му да бъде привлечен към него, да познае истина. Добре, ще се молим за Лили, за гърдите, за гърбнака и така. За гърдите ми. Тебе за какво? Краката пръщана. Има проблеми с лошо кръвоснабдяване на краката. На краката лошо? Кръвоснабдяване. А това какво е? Това е негова дреха. Разбрах, че е добре да има нещо. Панел? Панел? Да. Добре, ще я помажи. И вече за Йоланта и за него ще те помолим. Господи се го освободи. Други има? Кажи и за Боби. На съвършено освободени и церени. Атака. Има ли атака? Има, да, много. Просто много се усилили, ако може така днес да се помолим. А ти там ли си живее в Бутонец пак? Ами не са преди да. Приятел се преместих. Въпрос е, че смисъл непрестанно да се прави порито магиосничето срещу мен и вкарат някакви демони. Значи това момче, което вкарат тия демони, който е сатанист, се бе молил за него и се праше на вярваш. И откакто вкара някакви демони, които ми спукват живота и силата в мен, просто може да се мърне за освобождение. И той три пъти ме среща и пита, бе, ти още ли не си умрел? Три пъти подарете, този човек ме среща, вика, ти още ли си жив, не си да умрел, чакаме да умрел. А първият път, преди тия три пъти ми беше казал, аз искам да те видя мъртъв. Буквално ми беше казал този същия човек, защото е сатанист, но мрави. Аз се праше на вярваш и го вкарах и в църквата. Добре, добре. Да се изправим. Той иска да върши нещо да ви каже. Да, краката, да. Поносяване.
Колко? Много, от 84-та година съм. Ама колко единици? С нахапчета ли? На инсулин съм. На инсулин? Да. О, да, добре. Добре. Ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам, разбира се. Кръстен ли си във вода? Кръстен съм, да. Имаш водно кръщение? Имам, да. Да, добре. Добре. Поримир, абе, какво става с майката ми? Жива и здрава ли? Тук ли е? А, добре дошла. Какво стана с сърцето? Оперираха ли те? Не. Оперираха ли клапата? Не. Не. Не бой се. Аз... И аз съм с клапа, не, не, не се затваря, ама ето живея се, а не бойте. За мен си, за Мартин да се помолиме. Да. Мартин. Се моли, кажи моли ми. За мен против високо... По-силно. Против високо кръвно налягане, висока кръвна захар и немощ. О, и кръвна захар и високо кръвно. Да. И безсъние. Ами това, което лекарката е казала на Ели. Хората от тия, как се казваха, от освиенци, не са имали високо кръв. Не е кръв. Никой от тях не е имал високо кръв. Когато аз бех на 200 на 100, и Поли ме закарава в окръжна болница, сложиха ме на едно легло и почнаха всички изследвания. Вземаха ми кръв, урина, нарекене, едно след друго. И дойде доктора и дадоха ми някакви лекарства, 200 на 100, ама аз бех 7 дена в Израел на екскурзия с кръвно 200 на 100. Всеки ден бех 200 на 100. И там имаше в групата една лекарка, тя ми даваше флувазелин, как се казваше некои медицински, помнят некои лекарство, за да ме крепи. И тук лекара, като ме каза, изправи се, и аз се изправих, ама така и върх доста големо коремче, така и той каза, е това, моето момче, трябва да го махнеш и кървото ще се нормализира. Това му беха думите. Обаче как да го махна, като ми се яде и паржола, и кебабче, като ги видя, яде ми се, какво да правя сега, не мога да карам само на домати и на краставите. Добре, ще се молиме и Господ да ни пази. Добре. Господи, молим ти сега да ни помилваш, благодарим ти, че ни даваш възможност в това малко салонче да се събираме и ние знаем, че тук ни е приятно да си виждаме, да си говорим, да хвалим името ти, да пееме псалми, да се молиме, да говорим за тебе. Господи, слава да бъде името. Помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да се държим близко до Тебе, Господи. Защото Ти си извора на живата вода. Ето Ти виждаш тия хора, които са болни около нас. Моля Те, Господи, да дойде Святия Дух сега посред нас. Дойди Душе Святия, както някога на 50-те дойде с Твоя огън. Посети ни да мине Твоя огън от Тебето на главите ни до петите ни и да изцери всяка болест и всяка нехай. Всички ние имаме проблеми и Ти ги знаеш, Господи, и затова сега Те молиме. Изцерявай и премахвай главоволия. Изцерявай и премахвай, Господи, хрема. Изцерявай, Господи, и премахвай проблеми в очите. Изцерявай уши и слуха. Моя слух, благодаря ти, леко се усещам, че се подобрява слуха ми. Моля ти да го възстановиш напълно, да мога да ти говоря с хората. Слава да бъде името ти. Изцерявай кости и стави, изцерявай костите на Лили. Изцери коляното на сестрата.
Изцелих коляното, изцелих ставите, изцелих костите, сухожилията. Изцелявай, Господи, молиме Ти на този брат, изцели краката му. Оросяването на краката му е затруднено и Ти можеш да го промениш, оросяването да бъде нормално на краката му. Господи, молиме Те, изцелявай диабет, дух на диабет. В името на Исус Ти заповядам да напуснеш този брат. Махай се от панкреаса, махай се от кръвоносната система. Напусни тялото на боремина. Исцелия. Махай се от боремина, дух на диабет. Господи, молиме Те и за високо и ниско кръвно налягане. Нормализирай кръвното налягане в кръвоносната ни система на всички присъстващи, които имат високо кръвно, вали го, които имат ниско кръвно, отиди го. Господи, изцери артериите, вените, сърцето, да се работят нормално. Цялата кръвоносна система да бъде изправна. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Молим Ти за брат Боби, Господи, съвършено го очисти и опази. И ако има наистина там магиосници, които да се занимават с тях, и не само те, но ето и други хора намират пред вратите си помазани мръсни дрехи. Господи, тие, които вършат тия мръсоти, върни мръсотиите на главите им. Моля Те, върни клетвите им. Наши жените им стрели, както е записано в Исаия, да се върнат и да се забият в собствените им тела. Амин. За да се спасат душите им. Амин. Предай селата им на Сатана за обаломощаване. Амин. На всички магиосници. Амин. За да се спасат душите им. Амин. Защото ти предупреждаваш всички город във вечния огън. Всички уния. Вавилонски специалисти, които ти ще пратиш във вечния огън. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за покаяние на българския народ. Молим Ти за смирение на българския народ. Господи, имаме нужда от добри управници, от верни управници. Моля Ти тия, които лъжат Народното събрание, които лъжат президентството, които лъжат Министерския съвет, разкри лъжите! Разкри ги народа да ги познае, да види какво представлява. Изникни мъже и жени, верни, които обичат българския народ. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти, Господи, ето в най-големата жега се помолихме. Дай, ох, малко дъждец над България, да се разхлади и пожарникарите да си отпочинат и те молиме, дай дъжд на цяла България. Амин. Да изгаснат всички пожари в България. Амин. И да бъдат спасени ония, които са застрашени от изгаряни от пожари. Молиме Ти, Господи, да благословиш пастирите, учителите, свещениците, ако има предатели пастири, ако има предатели свещеници, разкривай ги, изобличавай ги. И ако има между нас предатели, разкривай ги, за да се покаят, да не горят във вечния огън, защото наказанието за предателство е смърт. Господи, милост, милост, милост за нашия народ. Молим Те за нашите родственици, за нашите роднини и близки. Молим Те, привличай ги към себе си. Не само дядото на този брат, но дедите, бабите, роднините, леви, вуйчовци, привличай ги към себе си, Господи, да Те познаят. Молим Те за сестра Ценка и цели сърцето и цели папата и Господи. Молим Те за Ели, изцели их коремната област, Божи да изчезнат коремната област, Господи помилвай и защити я. Сине Давидо, мили си за венци, освободи го Господи от това сълник дух,
Стане да спи по пътищата, моля те, пази го по пътищата. Милост за Мартин, Господи, подари му спасително покаяние. Амин. Сили да ви успели се над нас. Амин. Отново и отново те молим и за Лили, пълно и съвършено и терено на духа, душата и тяло. Амин. Господи, молим ти за младите да промислиш, да си намерят подходящи съпруги и съпрузи, вярващи, които са на един дух, да живеят благочестив християнски живот, да бъдат благословени. Слава да бъде името ти! Благодариме ти и сега всички заедно искаме да ти се помолиме. Молитвата, която твоя си ти изучил да се молиме, Господи, чуй молитвите ни, изпълни я в сила върху нас. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай го нас днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от покаянието, защото е Твое царството и силата и славата за веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от земя святото, и Дева Мария, и стана човек, и бе ясна за нас, при Понтия Пилата и Страта, и бе покрепан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и възкръсява го, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому се поклоняваме и дославяме на радост от Царя и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Некои да свидетелства, да каже, бех болен, отеди какво си, Господ ме изцери, Господ ме вдигна. Има ли некои да прослави Господ? Кажи им, брат Боби. Ела тук напред при мен. Аз така искам да прославя Господа. Те чуе. Аз искам да прославя Господа, да разберете, че Бог е жив и реален. Аз получих апандисит. Това беше преди доста години, не знам, може би около десетина години, не знам, може би 7-8 години там някъде. И едновременно имах и запушване на бъбрека, един камък беше тръгнал, нали, и ми беше запушен бъбрека. И значи при това нямах апандисит, но един доктор уролог, той му съкати и ми направи перфорация на червата. Т.е. получи се от някакви лекарства, които му пишеше, трябваше да се пие максимална дневна доза сутрин, едно и вечер едно. Той беше казал две сутрин, две вечера, а на опаковката пише максимална дневна доза сутрин, едно и вечер едно.
и аз превиших, според както доктора Вани каза, и се получи перфорация на червата и едновременно нали, камъка тръгва от това лекарство, обаче пък понеже нали, много голяма доза пие, която не е трябвало да пия, се получи перфорация на червата с пукване на апандисита и хирургичната сестра след операция ми каза, аз мисля, че ще умра, защото казва, че вероятността да остана жив беше 30% да остана жив, 70% да умра. Така ми казаха докторите и хирургичната сестра ми казва, момче, радвай се, че си останал жив. Това е обикновено при спукан апандисит хората умират. Искам да ви кажа, че Бог е реален и съществува и благодаря на това нещо, благодаря на вярата ми в Бога и на хора, които ме подкрепиха в молитва, нали, вярвам, че Бог ми подари живота и това е смисъл за мен едно наистина силно свидетелство, че мисъл, при спукан апандисит една невярваща жена ми вика, мисъл, тази хирургична сестра вика, няма как да остане жив при пулка на парасит, вярвай, благодаря Бог, че си останал жив. Просто това си е чудо и слава на Бог, че Бог ми подари живот и цяло благодаря на Него, това и на вярата ми в Бога. Така че имам Господ да знаете, при спулка на парасит. Бойчице, викайте към Бога, Той може всичко. Може да изкарва и камъни, и песъци. Да, нормализира, брат. Веско дигаше ръка. Да, само да кажа, че... Да се молим и за Йоланта, за неговата майчица. Сега, искам да ви кажа, неговата майка Йоланта е католичка. Тя е полекина. И тя се е родила в католическо семейство. И сега някои протестантски пастири галея, католиците не са истински християни. Или православните младици и тея. Те католици са отплодили. Еми, 1 милиард и 300 милиона католици има по лицето на земята. И всичките те ще отидат в ада, защото един кой си пастир е казал, че католици няма да има в небето. И това не е верно, това е лъжа. Но има честни и искрени католици. Майка Тереза. Чули ли сте за майка Тереза? Да. Знаете ли какво е правило? Отива при болен човек и се грижи за него безплатно. Мие го, чисти го, храни го, докато си отиде. Оттам отива при друг. Идва някакъв там голем велик от Америка, проповедник, иска да говори с нея. Той вика, нямам време с теб да се занимавам, махни се тук. Пред мен има болен човек. Е, какво мислите? Тая жена не е в небето, защото е католичка, така ли? Делата им върват след тях. И аз миналия път, от самото ви казах, аз знам, познавам 50-те християни, за който знам, че сигурно е в небето. Това е Георги Тодоров и Мария Тимова. Мария Тимова е била член на партията, в Централния комитет на партията е била. И са изпратили в Белгия да се срещне с Ленин. И Мария Тимова се е срещнала с Ленин в Белгия. И като се връща в Белгия, веднага си хвърля партийния билет и отива в църквата и се покайва. Не се е женила, не познава мъж, Господ ми показа, когато умре, отиде в небето. Бели дрехи с синя престилка, ученичка на Господ Исус Христос. Георги Тодоров, преди да умре, чувам, с арфи в небето посрещнаха Георги Тодоров и на другия ден научавам, че е починал. 50-ти християни. Аз съм ви казвал, сестра Костадинка от Методистската църква, събрали се пастирите горе на моста и тя между нас и я подиграваха не, и се присмиваха, че не е кръстен на Святия Дух, че не говори езици и тя казва, Господи, прости им, не знаят какво правят. И изведнъж, както сме събрали, дрехите й блеснаха, побеляха, отсада лети нагоре като наряд и отгоре бе му на хили. О, прибраха я за тобой. А брат пастир Зарев казва, братя пастири, майния едва ли ще може да отидем там, където отиде сестра Костадинка. Методистка църква.
не говори езици, няма пророческа дарба, няма тълкование, а блести горе в небето. Това е от всяка деномация, от всяка църква. Сега преди началото ви казах. 210 православни, хиляди православни християни са избити по най-жесток начин в бившия Съветски съюз. И вие си мислите, че тия православни християни, понеже не са 50-ти, не са могли да влезат в небето. Така ли мислите? Така ли мислите? Те са били верни до смърт. Те са били верни до смърт и не са се отрекли и не са се отказали от гарата. Е, някои са се отказали, някои са станали предатели и те си отговарят. 2800 православни свещеници в България на 9 септември са избити по най-жесток начин. По най-жесток начин. Мъченици за Христовата вяра. Баптисти, методисти, от всяка църква, от всяка деноминация. Така че не дейте да си въобразявате, че само сме ние най-важните. А ние сме пълни грешки. Пълни. А Господ само за една дума. Искам да ви кажа, моята стринка почина. И дойде един ангел и ми каза, Елада, присъстваш на съда на стринката. И аз се намерих в съдебна зала. Тя седеше настрани отпред, пред дълга маса. Съдята беше на другата страна на маса. По масата имаше от тая 5-6 души, от другата страна, може би това са апостолите. И пред всеки от тях имаше дело на такива големи букви. Дело, живота на моята стринка. И те разгледаха живота им. И накрая попитаха, ти вярваш ли в Бога? Вярвам. Чела ли си Библията? Чела съм я. Знаеш ли нещо на Исус от Библията? Да, да, пета глава от Матея. И каза, пета глава от Матея. И след това седята я попита. А я ли кажи сега какво зло си сторила? Ами, много зло съм сторила. Например, разпространих една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си. И съдята я попита. А ти сигурна ли беше, че тази жена изневерява на мъжа си? Знаеш ли, че изневерява на мъжа си? Не. Аз знаех, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? И тя каза, нарочно. И като каза, нарочно, се превърна в едно малко джудже. Дрехите им паднаха, едно малко голо момиче с голяма глава. И някакъв човек там от публиката каза, Петре, питай съдята, да се молим ли за нея сега? И аз отидах при него и вика, имам съзнанието, че се намирам в съдебна зала, не в небето. Отивам при него и казвам, моля ми се, може ли да се молим и сега за нея? Молете се, но няма да има ефект да сте се молили до сега. Защо? Ами защото тук е съд. Можете ли да отидете в съда, когато съдът некому и да кажете на съда, чакай сега, дай да се помолим. Молете се. И съдята каза, изхвърлете я. Изхвърлиха я. Като излезах отпред, един красив бял град, ограден с бели стени. И на вратата стои една жена. Много красива. Предполагам, че е Света Богородица. Стринка ми си за пъти към там, към вратата, а тя каза, махай се, махай се, багьосница, вониш,
И като каза, махи си та, полетя и паднат някаква песен. Това е моята стринка, а нейния баш, нейния баща беше православен свещеник в Брацигово. Чувате ли ми добре? Разпространих една лъжа, че една жена изневеря на мъжа си. Една лъжа! Обаче аз подозирам, че тя се е занимавала с магиосничество. Защото много често баща ми сутрин ставаше 5 часа да чисти пътеката в двора от сняг през зимата и намираше стъпки и на площадката хвърлени мръсни дрехи, мръсни боклуци, други някакви неща. Той ги взимаше с лопатата, хвърляше ги в кофата за боклук отвънки и казваше: кой каквото е наричал на главата му? И изведнъж след тия истории започнаха. Изведнъж почина чичомият инфаркт. Един им син на празника Кирил и Методий, както си седи на пенката, пада и умира. Другия му син умира. Дъщеря й умря. И накрая тя остана сама. И ми каза на един 8 септември беше: Петре, моля ти се, може ли да дойдеш у нас да си поговорим? Аз бех на Плод Зеленчук, бех наредил там на децибала Дини, баща ми каза иди, викаре Дини, той беше на село. Викам: Стринко, утре е 9 септември, ще дойда и цял ден ще си говорим. Ама сега другите хората ви, аре бе, махай тия Дини там бе. Това е народа, опашка да се наредили. И аз ги вземах, платих, натоварих, заминах за село и на други ден баща ми казва, ще ходим на София. Защо? Тази нощ три пъти е починал. Не отлагайте, ако ви канат да отидете при болен човек, защото не знаете какво ще се случи. В неделя, в събота ми се обади един брат и каза: да отидем до Своге, един човек е болен от рак на панкреаса. Аз вика, ще говоря с тях, ако може в неделя сутринта да го докарат тук, или в неделя сутринта аз да те взема и да те закарам в Своге. И се разбрахме около 11 часа да ми се обади. И той точно в 11 ми се обади. Вика: чакам ти долу. Какво стана, като дойдеш и ти кажа? Качи ме в колата и ме закара в предприятието си там, където работят. И казва: човека с нощи почина. Трябваше вчера да отидем. Разбирате ли какво става? Има вероятност този човек да бъде спасен. И дявола бърза да го ликвидира, за да, да не се спаси душата. И ние се молихме там за семейството му, след обед имахме друга задача, пак при болен човек. Благодариме на Бога, тази жена се подобри, аз усетих помазание, тим, че усетих присъствие и помазание. И така беше ми доста тежък деня. Искам да знаете, че вече съм на възраст. 2-3 часа, като седа, краката ми почва да се разширява. И затова не ми си сърдете, когато ви казвам, айде, да спираме вече, давай да се прибирам. Така че не ми си сърдете. Защото като ви поканите лекар, чакай. Сега това го казвам, нали? Брат Зарев казваше от Авлона. Моля ви се, когато отидете при болен човек, не дейте там да се заседявате часове. Той не може, той е болен, той е вам тиша. Не може да ви търпи. Оставете го да си почива. И вие ще му кажете: ами да те оставим или да останем още? Той никога няма да ви каже отивайте. Той ще каже: останете още малко. Останете.
Ама при болен човек, като се помолите, ай. Тръгвай. Има. Романците казват, тута лаката, да си ходи в къща. Не знам, това ми останало от някой, тута лаката. И така, и ние сега, да си ходи по къщи, тута лаката. Добре, извинявайте, ако нещо съм ви оскърбил, тая вечер, че съм прекалил, много приказам. Когато ме подгониха в завода, дойде един инженер и каза, знай защо ти го? Защото много шпрехаш. Много шпрехаш за това. Добре. Да, привършвам. Да се помолим и за Йоланта и за Веско. Аз вярвам, че Господ ще даде победа за Йоланта. И за Бойка, тя искаше. За Бойка. Господи, молим ти сега за брат Веско и за неговата майчица Йоланта. Изцели я съвършено, премахни болките в гърба ли, в краката ли бяха, а и Веско развържи напълно, да бъде свободен и спокоен. Молим ти за малката Бойка, изцели я напълно, Господи. Изцели гениталите, изцели краката им. Молим те, Господи, смили се за всеки един от нас, който има нужда от изцеление. Молим те, бъди милостив, изцели брат Димчо, изцели Господи, пази го тия таки. Той предугажда, че това са сатанинския таки. Мамри ги тия нечистивци. Молим те за сестра Ценка. И цели клапата на сърцето и цели сърцето и Господи. И ако е волята ти, и моето сърце го укрепи, и моите крака ги укрепи, благодаря ти, че съм малко по-добре. И слуха ми се подобрява малко. Благодаря ти, усещам, че чувам по-добре. Моля се и цели, и слуха ми, и очите ми, и краката ми, моля те и за този брат да се нормализира поросяването на краката му. Моля те за Борислав, изцели го съвършено. Слава да бъде ли коляното на сестрата, изцели коляното и Господи помилва. Сине да ви усмили се за нас. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Йерусалим. Амин. В цял Израел. Амин. И по целия свят. Амин. От